В проект Патронажна грижа, който се реализира по оперативна програма Развитие на човешките ресурси, ще могат да бъдат включени допълнително 180 души, освен досегашните 92 потребители. Като това са възрастни хора над 65 години с ограничения или невъзможност за самообслужване. Това са хора с увреждания и възрастни хора в риск. В зависимост от това каква грижа се изисква поради увреждания, неподвижност или невъзможност за водене на независим или самостоятелен живот. Или в случай, че лицето или член от семейството му е поставено под карантина във връзка с COVID-19. Също и самотни родители на деца до 12 години, които са в невъзможност да оставят децата си сами. Като ще се извършват следните услуги, на първо място доставка на храна, хранителни продукти, продукти от първа необходимост, включително лекарства, закупени със средствата на потребителите. Освен в социалната сфера, от общината продължава да работят активно и по инфраструктурните проекти. Внесени в управляващия орган са и данните и проектите по норвежката програма, с която сме кандидатствали за промяна на осветлението в нашия град с енергоефективно осветление. Работиме също по проекта по региони в растеж за улица Трайко Китанчев, да направим това от Глухонямото училище до улица Цар Освободител. Така че общината работи, плюс всекидневната работа по внасяне на проекти, по промяна на устройствени планове и така нататък. Хората, които има възможност да работят по домовете си, работят по домовете си, но повечето хора реално работят и изпълняват своята работа, която се изисква в общината. На този етап не се налага актуализация на бюджета на община Търговище заради извънредното положение. Приходите са, разбира се, по-ниски, защото по-малко приходи имаме от услуги, по-малка активността на бизнеса, от наеми, също от такси. Не работят детските градини, детските ясли, търговците на открито, платените паркинги. Спряно е принудителното изпълнение на просрочените задължения, така че са и по-малко приходите от недобори. Но за сега нашите съграждани имат възможност да плащат своите такси и данъци. Припомняме, че през тази година няма увеличение на местните данъци и такси в община Търговище.